Преустройството трябваше да допренесе за по-добрата визия на пространството, да се издърпа металната решетка до колоните и да се обособи нов ход за детския младежки център, който сега е неудобен. Идеята е това празно пространство, пред което стоим, да се превърне в един музей на открито. В смисъл да оживеят тези колони, колонадата цялата, с стихове на лауреати на Панева награда, стените да бъдат направени с панорамни стенописи, изворът на нимфите и други забележителности, които има общината. Председателят на Комисията по култура в Общинския съвет Христо Цветков възрази, че докладната не е гледана от комисията и не било ясно как ще изглежда мястото. Той настоя да се представи идеен проект на следващо заседание. Последваха бурни дебати в залата. Кметът обясни, че за реконструкцията са предвидени 3000 лева от бюджета на Общинско предприятие Детски и младежки център, а новите решетки са на стойност около 1500 лева. Тук става въпрос за едно преустройство, което комисията по ТСУ, сигурно е викала някой специалист, нямам предвид, че се произнесла. Господин Кирев може да ви каже. Господин Данев, да. Реплика само при господин Данев. Господин Цветков, извинявам се, ясно ли е това, което обясних? Стана ли ясно? Това, което обяснихте, е ясно и с докладната. Става дума за едно преустройство. Така. Аз пак казвам, да, не ясно е ясно. Това е ясно, господин Кметик. Всичко останало не е ясно. Крайна сметка, с 15 гласа за, 1 против и 14 въздържали се, докладната бе отхвърлена. За мен е общо взето непонятно защо общинските съветници отхвърлиха една такава добра идея. Малко ми заприлича на детската градина, кой разбрал, кой не разбрал, какво трябвало да се направи, но в крайна сметка фактите са си факти и за съжаление няма да може на този етап да го реализираме. Като директорите на тези институции искаха това да се случи до 7 май, когато е деня на поезията. Аз го коментирам на базата на високите интелектуални качества на тези дами и господа, които са го отвърлили, и на тяхната съпричастност към децата на този град, още повече към културните ценности на този град. Петко Каневски обясни, че ще изготвят сериозна аргументация на предложението и се надява следващия път бюрократичните проблеми да бъдат преодолени. Общо 46 точки включваше дневния ред на димитровградските съветници. Клетва положи новоизбрания кмет на село Сталево Пейо Колев.